следват своята първа купа от 13 години насам. Първа купа на България от дори по-дълъг период от време, от 2007 насам. А всичко е единствено и само благодарение сякаш на Станимир Стоилов. Ренесанса, възраждането, както искате го наречете, този Левски е много различен от този, за който започна сезона. Този Левски вече е фактор, с който всички трябва да се съобразяват. И ако преди началото на този матч бе повдигнат и този въпрос, доколко този двобой ще покаже дали наистина до година Левски може да е конкурент на Лудогорец титлата, ами изглежда за щастие на сините фенове, отговорът е положителен. Левски дава всички заявки, че до година би могъл да се бори на абсолютно всички фронтове. Ето го сигнала, който целият стадион Георги Аспарухов нетърпеливо чакаше да чуе. Дами и господа, Левски е на финал за Купата на България. Левски успява да отстрани шампиона Лудогорец. И Левски ще спори днес кой да е, а с вечния съперник ЦСКА на финала на 11 май. За първи път от 17 години насам, за първи път от сезон 2004-5 насам, ще имаме финал Левски срещу ЦСКА. А сините противно на всички прогнози, сините противно на всички очаквания в началото на този сезон, сътвориха чудото. Левски е на финала за Купата на България. След победа с 3-2 в Разград и успех в София с 1-0, Левски си заслужи правото да спори за трофея. Сърцат зрял, непримирим Левски просто отказа тази вечер да сведе глава пред Лудогорец. Левски показа, че би могъл да се бори наравно с най-големите в българския футбол. А Левски определено сам изключително много вдига очакванията за себе си, за целия следващ сезон. Но преди да погледнем към другата кампания, Левски ще мечтае за трофей. Левски си заслужи правото да бъде на финала за Купата на България. А тази вечер повече от 20 000 ще се приберат щастливи по своите домове. Доволни от това, което видяха. Левски създаде един истински празник за своите фенове пред пълните трибуни на стадион Георги Аспарухов. Днес момчетата на Станимир Стоилов не оставиха никакъв шанс на Лудогорец. Разградчани напускат на полуфиналите. Левски ще спори за трофея срещу ЦСКА на 11 май. Е, дами и господа, след тази вземаща дъха драма от стадион Георги Аспарухов, тази вечер синя България празнува. Тази вечер Левски си заслужи правото да ликува. Левски е на финал за Купата на България след общ резултат от двата мача срещу Лудогорец. 4-2 в полза на сините. Две победи и Левски ще бъде там на 11 май. Левски ще се надява да прекъсне своята дълга, мъчителна суша в чакане на трофей. Вие не сменяйте канала, съвсем след малко ще бъдем тук и за първите отзиви. Време е за синя радост. А тази вечер определено принадлежи на сините. Левски печели с 4-2.